Здравейте, уважаеми зрители! Социална мрежа започва с участници в пешеходното движение, които не би трябвало да са там. Според автора на снимката, мотористът първо е минал по пешеходна пътека, а след това е продължил по моста, който виждате. Вчера говорихме за правата на мотористите, толерантността към тях на път и омразата между участниците в движението. Днес показваме другата страна на медала, която идва да покаже, че правилата следва да са за всички. И всяка претенция трябва да бъде в комплект с покритието. Явление все по-рядко срещано в днешно време. Вижте за какво ще си говорим днес. В социална мрежа очаквайте. Около 100 000 души у нас са заразени с вирусен хепатит, но повечето от тях дори не подозират. Какви са рисковете? Момче с увреждания се превърна в затворник в дома си заради повреден асансьор. Кой ще спаси детето от принудителната изолация? Социална мрежа. Всеки делничен ден от 14.30. Сега ще вдигнем шум около тихата пандемия. Така са известни хепатит Б и С. Защото у нас има заразени около 80 000 души, от които 90% не подозират, че са носители. Мотото на Деня за борба с хепатит тази година беше да се открие липсващия милион. По темата мой гост е доктор Кристина Стоянова, гастроентеролог от Аджиба Дем Сити клиник, Токуда болница София. Добре дошла! Здравейте! Много ми е приятно. Добре. И то, че точно по този повод ще говорим, защото се оказва, че всеки един от нас може да бъде заразен, тази зараза да циркулира в него, да причинява вреди и съответно ние дълго време да не подозираме. Да, така, така ли? Е, да. Защо е така? Това е така, защото хепатитът е коварно заболяване, няма симптоми или са неспецифични и хората търсят лекар, когато вече нещата са напреднали, когато се е сформирала цироза или рак на черния дроб и оттам идва проблема. Казвате неспецифични симптоми. Има ли все пак някоя група малки симптоми, които в комплект обаче би следвало да наведат всеки един от нас поне до идеята, че трябва да посети лекар и да провери? Първо трябва да започна, че хепатитът може да бъде остър и хроничен, като има известна разлика между клиничната симптоматика между двата. Острия хепатит представлява, протича с по-изразена симптоматика, може да има пожълтяване, грипоподобни симптоми, болки в ставите. Тоест, това е нещо, което не можем да не забележим. Да, но по принцип може да има остър хепатит и без да прекараме хепатит и без да забележим. В смисъл, може да няма пожълтяване, да няма болки в ставите, да няма никаква симптоматика. Когато един хепатит продължи повече от 6 месеца, тогава той става хроничен. Хроничният хепатит, както казах, може дълго време да си седи без симптоми. Хората могат да усещат отпадналост, лесна уморяемост, тежест в дясно подребрие. Като цяло нищо особено и вече когато напреднат нещата, тогава вече има по-забележими симптоми, както клинично, така и лабораторно и хората вече търсят медицинска помощ. Колко най-дълго може да протича това заболяване без по-явни симптоми? Няма точно определен срок. Доста варира. Това много зависи от организма на човека, от особеностите на вируса. Има известна разлика между Б и С хепатита. Това са двата хепатита, които имат склонност да хронифицират. Примерно при хепатит С прогресията на заболяването е по-бавна, по-бавно се образува фиброза и по-бавно се стига до цироза и съответно до рак. Хепатит Б е по-агресивен, там по-бързо се стига до тези осложнения, като при него рак на черния дроб може да се образува дори да не е сформирана още цироза на черния дроб. Примерно рак на черния дроб при хепатит С се образува горе-долу за 20-30 години, докато при Б хепатита може да възникне и след 10. Искате да кажете, че 30 години ние можем да страдаме от подобно заболяване без да разберем? Да, разбира се, това е проблема, защото хората нямат симптоми и не знаят, че всъщност имат сериозно заболяване. А има ли профилактични изследвания, които стандартни, които ако правим, бихме могли да засечем болестта? Например, пълната кръвна картина или друг тип? По принцип, първото нещо, което ориентира за чернодробен проблем, са завишените чернодробни ензими.
По принцип те може да са нормални и ние да имаме хепатит. Да. Това не е гаранция. Пълната кръвна картина вече при по-напреднало заболяване, цироза, може да има понижаване стойностите на тромбоцитите, на хемоглобина, но това вече е в по-напреднал стадий. Така че винаги хората, съответно и медицинските лица, като видят, че има завишени чернодробни ензими, първото нещо, което е да се изследват хепатитни маркери. Има и други причини, алкохол, омазняване на черния дроб, но видим ли завишени чернодробни ензими, трябва да се пуснат хепатитни маркери. Да открием скрития милион, това може би означава, че 1 милион души по света страдат от хепатит. А всъщност са много повече. Предполага се горе-долу, че общата бройка на хората заразени общо с B и C хепатит е около 325 милиона. Като около 240 милиона спадат на Б хепатита, другата част на С хепатита. И се предполага, че хората, които са заразени с хепатити, не знаят, затова са около 290 милиона души. Това е огромен процент, като една голяма част от тях ще развият цироза, рак на черния дроб и ще завършат летално. Това е изключително тревожно, което казвате. Съвет към всички нас, какви прегледи профилактични да правим, за да може на време да открием дали не боледуваме? Това има доста точки по отношение на прегледите и профилактиката. За начало трябва, като говорим за профилактика, да кажа, че по отношение на хепатит Б има ваксина, която 92 година е задължителна и се прави на всички новородени. Тя се прави при раждането веднага на първия и на шестия месец. И реално, откакто е въведена ваксината, значително спада броя на заразените с този гаранция вирус. Гаранция ли е ваксината, че не можем да се заразим? В медицината няма гаранция за нищо, но все пак се постигва около 95% защита от инфекцията. Около 10-15 годишна възраст е възможно титъра, антитела, които са се образували, да са спаднали под нормата, която се счита за протективна и тогава може да се направи допълнителна бустерна доза от тази ваксина. Освен тази профилактика с ваксините, която е ясна за хепатит, без какво друго разполагаме като оръжие срещу инфекциите? Профилактиката се различава малко с B и C хепатита и изхожда от известните различия в пътищата на предаване. Да. По принцип Б хепатита основно се предава по полов път и от майка на дете. Също така може и чрез кръв да се предава. Докато С хепатита основно чрез кръв се предава. Възможно да има полово предаване, предимно при на определена група хора, мъже, които правят секс мъже. И при, както казах, такива манипулации, които могат да доведат до досек с кръв, да. Хора, които употребяват инжекционно наркотици. Това са рисковите групи. Това е абсолютната класика за хепатит С-то. Употребата на нестерилни спринцовки, да. Които се използват многократно от различни хора и така циркулира заразата. По това отношение, профилактиката за С хепатита се изразява в това да се използват стерилни такива материали, да не се ползват общи или колкото и така да звучи. Хората, които се инжектират наркотици, трябва да са внимателни, дори да използват стерилни такива и не за многократна употреба. Кръвта, която се използва за хемотрансфузии от 92 година насам, си се тества за хепатитни маркери и вече доста нищожен процент на заразяване чрез кръвопреливане, но в миналото това е било сериозен рисков фактор за хепатит и съответно хора, които имат хемотрансфузии преди тази година, хубаво да се изследват, за да
се види има ли или няма хепатит. Хепатит и жълтеница едно и също ли е? Не едно и също. По принцип хората често жълтеница наричат вирусния хепатит. Всъщност жълтеницата е симптом, който протича с пожълтяване на кожата и лигавиците, което е в резултат на натрупване на едно вещество билирубин, когато черния дроб не работи или има запушване на жлъчните пътища. Жълтеницата може да има... Между другото, ние лекарите никога не употребяваме тази дума. Казваме иктер. Хората си я употребяват. Това е разговорен термин. Да. Термин, така се каже. И причините за иктер, за жълтеница, могат да бъдат най-различни. И вирусният хепатит е само една от възможните причини, а пък отделно вирусният хепатит може пък да протича изобщо без пожълтяване на кожата. Много е разпространено новородените да имат такава пожълтяла кожа, дори понякога има и съответната терапия, за да се избегне това пожълтяване или да се излекува. Там за какво става въпрос? Това няма нищо общо с вирусния хепатит. Това е така наречената физиологична жълтеница. Ага. Няма нищо общо с инфектиране с вируса на хепатит Б. И там нещата, тя затова е физиологична, защото си преминава от само себе си. По принцип, при по-тежките случаи се налага лечение с УВ, но в повечето случаи си преминава без никакви проблеми. Трябва ли да си правим профилактични прегледи за хепатит или това важи само за хората, които попадат в рисковите групи, които вие споменахте? Винаги е добре да се мисли за това заболяване, защото, както казах, много хора не знаят, че го имат. И това вече зависи от конкретната рискова група. Хора, които са на хемодиализа, които постоянно, както казах, употребяват венозни наркотици, които водят непротектирани полови контакти, те трябва по-често да се изследват. Общо взето, трябва да се установи след въпросното събитие, което се предполага, че може да бъде довело до инфекция, дали се е достигнало до заразяване. И хубаво е винаги при съмнение да се мисли за това нещо. Има ли значение възрастта за начина, по който протича заболяването? Да, съществена разлика. Вирусния хепатит Б при възрастни хора хронифицира в под 5% от заразените, което е доста малко. Докато при деца, които са при новородени, които са деца до една годишна възраст, хронифицира в до 80-90%, което е доста сериозно. Да, какво означава за едно новородено да има хроничен хепатит? Това е диагноза, с която трябва да живее до края на живота си ли? По принцип, той хроничен хепатит в последствие се развива не в новородения период. Да. Има инкубационен период. И болестта следва своя ход. И доста опасно, защото когато се заразиш в детска възраст, доста по-бързо прогресира заболяването и се стига до цироза и рак. Може да се стигне до рак още на млада възраст. За щастие, откакто има такава ваксина, това нещо не се случва. Драстично намалява броя на хората, които са заразени от майките си. Бременна, заразена, която не е наясно с диагнозата си, може ли да го прехвърли на бебето, все пак то има ли някаква защита? И тази ваксина, която е предвидена срещу хепатит Б, помага ли и в такива случаи? По принцип всички бременни жени подлежат на скрининг за хепатит Б в първи триместър и когато се установи, че има хроничен хепатит с висока виремия, се започва лечение с антивирусен медикамент, който цели да потисне размножаването на вируса и по този начин да се премахне, да се намали риска от предаване на детето. И около 24, между 24 и 28 гестационна седмица се започва лечението с антивирусен медикамент. По принцип, предаването е предимно перинатално. Т.е. ако жената е заразена и не се лекува, трансплацентарно е по-рядко. Обикновено се случва при раждане, като трябва да се отбележи, че секциото не е
намалява риска, тъй че това не е индикация детето да не се зарази. Това е един от митовете. Така че в днешно време е въпрос на пропуск, ако се стигне до това, жена да... сериозен пропуск, време на жена да роди с виремия и да има риск. По принцип, бебетата родени, новородените родени от майки, които са с хроничен Б-хепатит, освен на стандартната ваксина, както споменах, която е задължителна, подлежат и на пасивна имунопрофилактика с хипериммунен серумен глобулин, който се прави в първите 12 часа. Колкото по-рано, толкова по-добре. Това са готови антитела, които са срещу хепатит Б. И заедно с вакцинацията рискът за заразяване на детето е сведен до минимум. А как се лекува хепатит Б при възрастни, които са установили, че са заразени? Лечението е, се различава малко между Б и С хепатита. По отношение на С хепатита преди няколко години настъпи истинска революция в лечението. Откриха се медикаменти, които постигат изчистване на вируса в над 97-99% от случаите. Лечението е кратко, 2-3 месеца, с нищожни странични ефекти. И хората си завършват лечението, правят си контролен вирусен товар и след това се водят за излекувани. Хората, които знаят за предишното лечение, съществено могат да видят разликата, защото в миналото лечението беше с интерферон, с медикамент, който се прилага подкожно, с сериозни странични реакции. Какви? Грипоподобни, отпадналост. Много от хората не си завършваха лечението, а всъщност дори да го завършат, процента на успеваемост беше доста по-нисък, около 50%. И те, по отношение на С-хепатита, пият 2-3 месеца лекарството и се излекуват. При Б-хепатита не стоят така нещата. Там вируса е ДНК, той се интегрира в генома на клетката и той не може да се изчисти. Изчиства се в редки случаи. И лечението цели е да потисне размножаването на вируса, да потисне вирусния товар. Това достатъчно да намали прогресията, да забави и да спре прогресията на заболяването, защото това е основното. Когато вируса е в размножава големи количества, това води до увреждане на черния дроб. Има ли след лечението, когато пациентът вече е излекуван, неща, с които трябва да продължи да се съобразява? Като медикаменти, които да приема, или начин на живот, който трябва да спазва, храни, които да избягва, физическа активност? По отношение на... Зависи много до каква степен е напреднало заболяването. Когато вече се е сформирала напреднала фиброза или цироза, абсолютно забранено е на хората да приемат алкохол. Там дори нищожни количества алкохол могат да доведат до сериозно влошаване на състоянието. Иначе си важат общите правила за здравословно хранене, като трябва да се спомене, че черният дроб, освен от алкохола, се уврежда и от други допълнителни фактори, които, ако има хепатит, заедно взаимно се потенцират и водят до по-бързо прогресиране на болестта. Тук трябва да споменем за неалкохолното мазняване на черния дроб, така наречения неалкохолен стеатоген хепатит, при който се наблюдава отлагане на мазнини в черния дроб. Това води до възпаление и до образуване на фиброза, съответно до цироза и съответно ако това се комбинира с вирус или пък и с алкохол, влошава доста нещата. Затова омазняване трябва основно хората да се напътстват, да се движат, да имат физическа активност, да избягват храни с голям висок гликемичен индекс, да избягват захар, фруктоза, защото фруктозата се преработва в мазнини в черния дроб и директно се складира там. Алкохола, цигарите, те са... Те при всички случаи са вредни. Те при всички случаи са вредни, но при хепатит съвсем.
за кафето да кажа, че е полезно. 2-3 кафета на ден, еспресо или шварц кафе. Има публикации, че забавят възпалението и фиброзата в черния дроб. Някои хора сигурно ще се изненадат. Абсолютно. За първи път чувам, че кафето се препоръчва за някои такива състояния по-остри. Разумна употреба, разбира се, не по тест кафета. Сега към един друг хепатит. Наскоро дори имаше слухове, че в детските градини в столицата има и нещо като епидемия. Това беше преди официалната пандемия от коронавирус. Да. Какво представлява хепатит А? Хепатит А е вирусна инфекция с хепатотропен вирус, който протича остро. При него няма хронифициране. Като цяло протичането на заболяването е леко. Смисъл, той се самоограничава и не се стига до сериозни осложнения. Сега в нисък процент, около един и по-малко, вече може да се стигне до фулминантно протичане с чернодробна недостатъчност, но това е рядко, предимно при някакъв проблем в имунната система. Този вирус се различава по пътищата на предаване. Той се излъчва в фекалиите и се предава по така наречения фекално-орален механизъм. Тоест, фекалиите контаминират вода или храна и децата най-често се заразяват, тъй като пипат. Те не можеш да ги накараш да спазват още така добре хигиенни навици. Затова се казва и болест на мръсните ръце. Да. Да. Тоест, ако си миеме ръцете и някак си принуждаваме и децата да спазват тази хигиена. Да, за по-големите, да. Мъничките, там е по-трудно. Колко е опасно и за малките деца, пък и за по-големите да прекарат тази болест? Както казах, се самоограничава. Има остро протичане, което преминава, после не хронифицира. И лечението е симптоматично, не се налагат антивирусни медикаменти. А след преминаването пак трябва ли да се съобразяваме по някакъв начин? Не е необходимо. Както казах, той е остър хепатит. Той преминава и след това се изчиства. Все едно, никога не си боледувал от него. Да. Питам ви, защото съм чувала, имам мои приятели, които се съобразяват, продължиха някакъв режим на хранене. Не знам това дали е било конкретно в техния случай или по принцип се препоръчва някакъв период, в който трябва да се съобразяваш. Но възстановителния период е редно да се спазват такива хранителни режими, да се често се предписват хепатопротективни медикаменти. Това не са антивирусни медикаменти, те подпомагат функцията на черния дроб. Но когато ензимите се възстановят, няма нещо, което да притеснява. Единственият начин за зараза е от ръце, така ли? По принцип е възможно да има и предаване по кръвен път и при хомосексуален контакт. Да. Това са по-редки пътища на предаване. Хепатита се задържа много малко в кръвта и затова. Все пак епидемия звучи малко смущаващо, защото имаше и такива заглавия. Някакви други фактори, които могат да провокират по-сериозно разпространение на хепатита, има ли? Ами това е замърсяването. Примерно в развиващи се страни, където водоснабдяването не е добре осигурено. Заразяването чрез водата е най-опасно, защото засяга много голям брой хора. Всички използват водата. При хепатита там също има профилактика, има ваксина. Тя не е от задължителните, тя е препоръчителна, така. Но си постига доста добър ефект. Така че аз съветвам. Това е много е важно да ни кажете и какво съветвате за хепатита и хепатит Б, хората, които са родени преди 92-а година, да си поставят ли тези ваксини? Всеки, който иска да си постави ваксина за хепатит Б, може да си постави. Определена група хора са така рискови групи, които се препоръчва да се ваксинират почти задължително. Освен новородените, които казах, това са деца, които не са били ваксинирани при раждането преди израстването. Тъй като, както по-рано споделих, инфектирането в детска възраст е доста по-опасно, отколкото
вече при възрастен човек, хора, които, на които им предстои имуносупресивна терапия, тъй като тя ще потисне имунитета и вируса може да направи флеер. Също така хора, които имат HIV, които имат хепатит C, също се препоръчва да бъдат вакцинирани, хора на хемодиализа, хора, които използват венозни наркотици, които често сменят половите партньори. Да се погрижат за себе си по този начин. Ако не искат по друг, да. Доколкото разбирам, все пак през годините овладявате заболяването все по-добре. Има така известен баланс между двата хепатита, защото при Б хепатита няма лечение, което да излекува, но има доста ефективна ваксина, а срещу С хепатита няма ваксина, но пък лечението е доста успешно. Ефективно. Благодаря ви, желая ви все повече успех в благодаря, вашата работа. Приятели. Уважаеми зрители, социална мрежа продължава веднага след новините, които ще научите от Десислава Пейчева. Останете с нас!